Край. Трябва да приключи така. А, не, държи се, взимаш се. Край. Yes! Хубаво е хванал. Заспали? Хубаво и много харесвам, просто не смятам, че ще спечеля тук. И вярвам, че го нокаутирам, но мога ме изненава, сега ще ме. Добро утро, любители на бойни спортове. В момента е много рано сутринта. До сега гледах Стърлинг. Преди това, още началото на вечерта, видях Фигереро. Това ми трябваше. Те ми бяха доста по-интересни. Сега идва, може би, един от най-интересните мачове за вечерта, именно Ракич срещу Прохаска. До пръв път правя някакъв тип реакция. Искам Прохаска да спечели, Джири. Фен съм му, харесвам стила му. Просто ще му бъде малко трудно. За него съм смятан, че спечели, защото Ракич идва от контузия и не се е бил години, така че ще бъде интересно. Ракич тия лоу-кикове, може да изиграе много шега на Прохаска. Постоянно лоу-кикове, Прохаска няколко пъти сме гарда, но продължават. И се притеснявам това да не изиграе много шега, въпреки че смятам. Много пъти сме виждали точно тази стратегия да побеждава в мачовете. Тук земя няма видим, доколкото виждам. Това беше много тегъв удар. Пак много тегъв удар. Малко подцених Ракич сякаш. Може и повечето хора са го подценили. Уф, кик. Добре. Пак бе се наста по-малко от минута. Абе, тегъв удар. Ууу! Мисля, че не можава да удари с коляното, обаче стесне го удари. Ууу! Малко време остава. Върна. Върна. Да, едва ли някой ще победи, остават 5 секунди. Супер рунд, супер рунд. Джири, дясното му око е наранено. Можеше и по-добра стратегия да измисли за първи рунд. Трябваше малко повече да се пази от лоу-киковете. Трудно е, те са много високи, трябваше да пази много голяма дистанция. Ако пази толкова голяма дистанция, нямаше да може да го удари той. Но не е лошо, накрая много добре си изигра картите с този удар. Не можа да го нокаутира просто. Уф, добре. Продължава с лоу-киковете, което от негова страна е само добре. Фак! Фак! Пак! Джири трябва да смени малко стил да дигне гарда, хед мувмента, нещо. Ако продължава с тези удари, мога да нокаутира много скоро. Едва на то много държат. Хайкик влезе, сякаш не повлия много, обаче Ракич върна, влязат някакви размери. Джири трябва да се подобри защитата в атака и е супер, просто прекалено много удари влизат. Шанс, давай, колена, лакти, давай, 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 давай. Край, трябва да приключи така, край, трябва да приключи така. А, не, държи се, взимаш се. Край. Yes! Браво, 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 браво. Сега се включи и Румен, вие вече сте го виждали в няколко клипа. Почва Оливера Царукян, цяло бърка името. Честно, ако трябва да предполагам кой ще бие, може би Оливера. Обаче това е безпристрастно, пък аз искам Царукян да бие. Просто ми е някакво по-симпатичен, не знам. Аз нямам наблюдения, честно казано. По данни, като гледам, Оливерата може да падне, ама той е някакъв много непреходим. Доколко знам. Да, точно сега ще видим. Важно се направят хубав матч. Ще е много тъпо, ако го съм митнах в началото. В смисъл аз искам да бивам страйкинг мам. Защото Оливера не е лош страйкър. Цирокуня също. Фак. Той Оливерата е малко микс, като Прохаската. Фак, фак, фак. Захвана. Захвана. Амош. И се измъкна. Много изгори. Направо не сказа играта. Няма втория рунд. Ако стигне, брат. Не са 3 минути. Даже има повече. И се дори кажа, че това е. Чисто ли най-дно тяло. Какво стана? Нещо нелегално стана. Мисля, че докосна земята за ръка и къде го...
Мога да му взема точки, според зависи Царукян, ако каже. Ако каже, че не мога да продължа, мога да дисквалифицират. Ма той не смятам, ще кажете. По-скоро му взема точка на Оливера. Но тега в удар беше, в принцип. Еволата ще каже, че иска да продължа. Мъч са за триъгълник. Повечето хора биха. А, да, бе. Стърлинг, какво беше направил с Ян? Помниш ли с Унико? Да, да, ти го помня, ама. Жи, вести. Брат, да го научат като да. Много малко бойци, по принцип, можеш да събарят Оливиера, да искат да играят на земя с него. Ма той е сега, преди години, като се биеше Оливиера, има много загуби от Submission. Знам дали от него... Майко, те лакта са брутални. Майко. Трети рунд, много реса получава. Сега ще дадете всичко от себе си, то питам, защото едно на едно. В момента от към рундове. Сега, ако има повече по-сирени удари общо за двата рунда, не мога така. Това, което ми прави впечатление, че вече не знам с колко време Оливиера се защитава и в клинч, и на земя. Което много рядко мога да видиш. Сега ще Оливиера. Една минута има. Давай, продължай по същия начин. Браво, бе! Мусна с единия крак, дали я не мога видя? Не. Ау, фак! Оу, фак! Хванал май, брата! Не, не бе хванал хубаво. Хванал го. Не, дръж. 3 секунди. Не е хубаво, не го е хванал лошо между... О, не. Хубаво го е хванал. Заспа ли? Не. Мама, мислиш, че заспа по-дълно. 6 секунди, дръж. Дръж. Та тук не го бръхай да заспи. Или? Една го спират. Те ли? Една спират на секунди. Мама и би, маш. Не спират мен ли? Може да не го е хванал толкова, защото виж как бързо се изправи на секундите. Браво. Тук е дваната сме за Гетч. Хова и много харесвам, просто не смятам, че ще спечеля тук. Добър страйкър е, просто поема много удари, а Гетч е много силен точно в страйкинга си с ръце. И вярвам, че го нокаутирам, но много ме изненада Саша. Надявам се, не просто да стане хубав мъч. Може би се посетя, че отима 5 рунда, не знае кой има стратегията. Ма те и дваната са ветерани, дваната имат много мъчо. Дваната имат мъчови за титли. Не знаеш, че тоги, че мисли е по-тежък. Значително. Уф. Хова и в момента си печели мъч. Чисто тактически играе много по-добре. Точкува го, стои настрани. Точкува го, стои. И нормално не иска да влиза в размен, защото Геджи е много добър в размен. В близка дистанция. Той, ако не го нокаутира, ще падне. Нещо такова. Добре, но сега беше скучен, но че сега става много по-интересен. Дори стоя много даун пак. Хубава изема, рунда. Оф, фак. Влез клинч нещо, давай. Някакви размени. Размени нещо, давай. Нокаутира последната секунда. Брат! Какво се случва? Майко! Последната секунда. Той си печелеше, в принцип. Ама Гетч трябваше да влезе в така размера. Трябваше да пробва. То ти умреш. Тук го изпусна. Само с номер. Всичките ги изпусна. Браво на двамата. Е, надявам се, пичове, да ви хареса такъв подобен контент, защото за първ път правя реакция. Знам, че последния матч не го снимах мейн ивента, защото си казах, първо забравя да пусна камерата още в началото и си казах, нали, ще го пусна втори рунд, то се оказа, че
доста бързо приключи. Ако искате да чуете моето мнение и да анализираме мачовете в UFC 300 и не само, може да идвате на бойните стримове, които са всяка неделя от 8 часа. Тази неделя включително също ще има, така че ви очаквам там. Харесайте клипа, абонирайте се и коментирайте какво искате да виждате за напред. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, моля ви, споделете го с приятели в дадена страница. Това много, много, много помага на канала ни. Социалните мрежи са долу под описанието, така че да. Благодарим ви, че бяхте с нас и лек спокоен ден.